На Стела Бренвуд в моя приват сервер. Йо. Както мога да забележа, че това ми е първия клип. И ще кажа първо румтур на базата. Така, има някакъв тук дебил. Ето го те са ходете ми дани. Ето джирафа челести ми трябва за ревут, как виждате. Орангутини по 20к, 2 кокофанта и още един такъв. Сега горе направо хора ще получите инфаркт от добрите ми неща. Така, първо дин за 225к, екстра балерина, това та топка и от другата страна. Почваме с жената на тралалита, т.е. на тралелото. Това е жена му, его, цялата му жена. Его и той между другото с един ефект за това, защото по принцип жена му е по-скъпа от него. Така, 3 питропа, 3 питропа за 918к. Това е много съберем малко парички. Може да се питате защо не се ребутвам, защото не искам да си изгубя тия неща и чакам моят приятел. Само като мога ми звънне да таковам. И джоб, плавак, Сатурн, като цяло това. Нямам богати бази, нямаме някакви лоши бази. В смисъл, 50 на 50 аз го виждам. В момента кемпиме за нещо друго. И който иска, може да ме френдва и да влиза в сървъра. Нали? Сега какво да правим, хора? Ще седим и ще обикалим, докато не влезе някой. То са... нещо хубаво хора да не повярвам. Аз верно ли казах хубаво на това? Чао хора, тръгвам си. Тук се гърмим, чао. Хора, вижте една логика. Така... се хващам да не повярва, човек. Чакайте, това е някакъв бък. Вижте, не се хващам. Хващам се. Това е логиката. Че аз съм кривак на кучевата. Мислех, че... много странни личови има в тази игра. Между другото всички ръкавици са добри, но ето този меч. Ако имате в моя инвентар и... нали малко неща, защото не мога си... не знам какво да правя с парите ми. Ето пари, долу вдясно мога да видите. Много пари. Направо нямам много. Между другото, приемам трейдове за това. Вижте, приемам трейдове. Така че който... Ама да са по-добре, измам. Или две неща и да са по-добре. Не 400. По-надолу няма да сваля. Защото тя по принцип пише 300к, ама изобщо не дава 300к. Вижте, така. По 2 милиона дава, така че сметнете си, хора. Между другото, най-добрия ми е 3 питропа за 918к. Пак глорбо фруто дрило. Стига ми го... стига. Да заколям. И така му да се изстрелвате. Между другото, хора, някой знае ли какво е това? Знаете, напишете долу в коментарите. Ако не знаете, сега ще ви покажа. Мога влизате в базата. Чакате един таймер, сега не можете. Чакате един таймер. 3, 2, 1. Това е много готино. Аз така между другото. Хора, моля ви да ви зареждат малко по-бързо компютрите и каквото там играете. Защото вчера на някой откраднах. Това тук момиче го откраднах. Тралалита, тралала. Я откраднах. Вие вчера между другото бяхте ли на евента, хора? Защото аз бях, ама моят другия приятел си реши да си направи сървъра само за себе си, да не ни допуснем. Затова влезнахме в обикновен сървър и се пазихме.
Аз на моя приятел му бях дал самими спайдерини, е влезнал в някакъв друг на неговите приятели сървър и са го обрали на куче. И повече съм му казал, не го правят сървъри с мои неща. С мои неща идваш тук. И между другото хора, ако се чуете, що имам толкова хуи неща и не ги губа, защото ние с приятеля си помагаме много. Даваме си нещата, той сега бата какво ще трябва? Той ще трябва да ми вземе 3, 6, 8 неща. Само от горния етаж са ми 8 и това и поне един от тия двамата да ми вземе. Леля, колко. Цялата му база ще подам, бати ще си вземем нещата. Или какво да му дам в замяна? Какво е тук, обаче отдолу, не отгоре, защото отгоре ще ми поиска лавака Сатурнита, която не давам. Приемам трейдове като цяло и за това, ама това е 918к, така че хора... Ако имате нещо за 1 милион и 1 може, ама за по-малко не приемам. Повече от 1 милион трябва да е. И между другото в един от коментари, пинята я, отдавай се хора, умрех си. Чао хора, умрех си, това беха. В пинатия коментар, долу в коментарите, много коментари станаха, ще си сложим името, за да ми приемате и да влизате. Ако не мога да влизате, това че... нямате нещо, защото този сървър иска много нещо, защото е много глада като цяло мога да видите. Мисля, не знам на записа как ще се вижда, ама по принцип е много гладък. Направо като все едно съм го гладил. Нямам думи, латница. Не иска ми се да се ребутнам, а брат, не искам да загубя тия неща, ама приятеля ми сега не мога да ми отговори, бабка, ще си умреме тук. 5 години да дай нещо. Така, чакам. А между другото хора, забравих да спомена, ако искате още видеа на Стела Брейнрот и като цяло някакви видеа, му ми пишете долу в комент. Не. Кокофанто елефанто. Не. А така да то ме прекръсна Брейнрода. Ако искате видеа на Roblox, на Brawl Stars, каквито искате игри, просто ми ги напишете и ще снимам на тях. Разбира се, които са най-споменавани. Ще съм така... ничем така. Между другото, аз си места нещата винаги да са по-навътре. Така, и ги вижте какъв късмет имам. Кокофанто, елефанто. Удави се хора, обрех си. Те сме си. Така. И те са хур. Който ми трябва, който на приятеля ми трябва за ребут. Аз мисля да взема неговия дете по-скъпия и да му дам двата. Неговия е 28к, му е 9. Да, ще съм на плюс, ако удам двата и ми вземе един. Така, Минтик и Legendary след 5 секунди. Вече 4. 3, 2, 1. Уга-буга, хора, уга-буга. Какво да направя? Ще го взема, хора. Защото една от предишните ми ребутове, които вие най-вероятно не знаете, защото тогава още не снимах, беше ми пълна... То богат ли? Трябва го разгледам. 18к е... Така, да не крадеш, значи. Така. Добре, сори, ще ми викаш. Добре, предкланяй си. Може би да му краднем това за 15к. Боже да не знам. Айде, няма да съм грам, няма да го опирам. Айде, окей. Чакай. Объркахме, хора.
Окей. Които патенце. О, вписани от тия хора, де... Никой няма да забележи. Tracodu cotulu de la Peladustuz. Браво, добър съм, хора, браво. Това го откраднах за приятел. Така. Това го откраднах за моя приятел. Така, не давам. Айде. Ти открадна ли още нещо? Айде, няма да не те убия. Не ти това ми трябва и ще го сяна са пред очите му. Хе-хе-хе-хе. Не, бъзикам се. Ще го дам на приятеля ми за 18, така ще го иска. По-хубаво от Кокофанто Елефанто. Какъв е то, бе? Хора, мисля, че ще си открадна нещо. Bombardiro crocodilo. Сега ти ще умреш, наистина. Не! Сега ще ти видя сметката. Bombardiro crocodilo. А брат! Сега ще... сега ще те обера, целя ще те обера. Аре, беги от тука, бе. Bombardiro crocodilo. Какъв е то? Хора, не бъдете такива като то олигофрен. Влизай вътре. Bombardiro crocodilo. Брат, къв си ти, бе, разкарай се, бе, бот. Bombardiro crocodilo. Как ме челиш това? Я ми обясни. Ти измамник такъв. Брат, спри да си такъв тапак, бе. Сега ще видиш дали ще те ограба. Сега ще получи инфаркт, да го ограба. Аз крада, ама връщам. Вие крадете, ама не връщате. То къде само да му избием за бичките? Откраднах. Буля? Тапунгер! Тия пчели. Сега ще ти откърта главата, като ти откърта пушен. Така, машината... Bombardiro crocodilo. Държи го, моята му. Така. Не! Нищо не виждам, хора, помощ! Какво стана, бе? Крадна нещо, бе. Не. Айде да не крадеш, бе, дебил. Сами? Да, то дето. Бомбардиро крокодило, како. Сега, това е плюс едно нещо. Така, много съм си добре сме си. Това има ли още нещо, не? Така, лека да те пофарми. Така, ставам така, отзад трябва да поим. Бойто, бро, бате, с това само... Сега ще те видим. Така... То къде го качих, бе? Cavallo virtuoso. Дисконект? Кой ме банна, бе, човек? Ами хора, това ще е за днес къщина. Така че, чао, до следващия път.